Здравейте! Добре дошли в канала ми и както видяхте в заглавието, днес ще си говорим как да защитим енергията си, как да се предпазим от негативни енергии и като цяло моите духовни практики и съвети. Няма какво да говоря, така че да започваме. Така, първото нещо, което трябва да знаете е нещо много важно. Защо трябва да защитаваме енергията си? Енергията ни в тялото ни идва от много източници. Но когато тази енергия се смеси с други енергията, с енергийното им поле, има тъй наречени енергийни вампири. Тези хора смучат от енергията ти и по този начин те се зареждат. И това са много често срещани хора. И след това се чувстваме изтощени, чувстваш се негативно настроен, потиснат, обезпокоен и просто не се чувстваш добре. И това да защитиш енергията си около такива хора е изключително важно и като цяло, като излизаме в света и като общуваме с много хора, защото неизбежно е това да общуваме с хора и да сме около хората и трябва просто нещо да направим, за да самосъхраним себе си в света, в който живеем и в социалната среда, в която сме. Ще е страхотно, ако просто живеем в гората, поне за мен, да се живее в гората сама или до морето и да не се притеснявам за нищо, но не. Трябва да общуваме, трябва да се виждаме с хора, трябва да сме сред обществото. Така, не само енергийните вампири харчат енергията ни, но и ако сме, на английски се казва емпатс, не се сещам на български, усещаме емоциите на другите, усещаме тяхните чувства, мисли и всичко и просто ги вземаме като наши и започваме ние да чувстваме това. Не знам колко често се среща това, но специално хората, които са по-напреднали в израстването си, енергийното им поле е по-разширено от на другите хора и са просто по-съзнати са и това ги кара да чувстват неща, които не всеки чувства и на по-дълбоко ниво. Така. Първото нещо, първият ритуал, който може да правите сутрин, когато станете, е следният. Сядате в удобна позиция за вас. Кръстосани крака, както искате, дори и легнали може. Затваряте си очите и се представяте един балон от светлина. Един балон от светлина около вас и просто си казвате на глас или ако искате на ум, защитавам енергията си напълно. Чрез този балон аз не позволявам на негативни енергии да влезнат в енергийното ми поле и съм изцяло напълно защитена от Вселената и от моите ангели-пазители. Например, ако вярвате в Вселената, ако не може и в Бог да кажете нещо подобно. Или молитва, ако сте християни или просто вярвате в Исус Христос. Аз също вярвам, че Той съществува, но това е друга тема. Но да, аз казвам Вселената. И след това просто мълчите и се представяте как излиза светлина от вас, но е в този балон. Просто светлината се разширява и балона също, но едновременно и балона стои. И казват се си това през деня също, когато сетите, че започвате отново така да се чувствате. Казвате си го отново. И така, просто може да продължите след това в състояние на медитация
Или просто да си кажете отново същото нещо, докато почувствате, че сте защитени изцяло. Когато усетите, че някой човек около вас се чувства потиснат негативно и ви изтощава, представете си този балон, представете си тая светлина как излиза от вас и си казвайте тая мантра на ум. Аз няма да получа никаква негативна енергия. Аз съм изцяло защитена, аз съм изцяло защитена от Вселената и няма да позволя на никаква негативна енергия да влезне в енергийното ми поле. И ако се опита да влезне, тя просто ще бъде отблъсната. И това си го казвате на ум, когато има хора около вас, които се чувстват така. И да, това на мен лично изключително много ми е помогнало, когато ходя на училище, когато си върша задачки просто където трябва да съм с хора. И да, и дори, например, ако спорите с някой или се карате, също това изключително много ще ви помогне да не се чувствате изтощени и потиснати в трудна ситуация. И да останете центрирани в себе си. И да не приемате на другите енергиите, следователно. Това може да го правите и вечер, но вечер по-скоро е добре да правите нещо от сорта на медитация, която е с цел пречистване отново. И отново си представяте светлина, която излъчвате от вас и най-вече от сърцето ви. Просто е така как грее и отива и нагоре и надолу. Да сте в природата също помага много. Да ходите боси. Аз се опитвам възможно всеки ден да се събувам дори по 5 минутки, защото просто много помага за енергията ни. И дори да се разходите 10 минутки в природата, това също пак е добре. Майката природа просто изсмуква всичката негативна енергия. И като цяло заради това лятото се чувстваме толкова жизнени, толкова щастливи, толкова заредени, защото има слънце, постоянно. А слънцето изключително много пречиства, изключително много ни зарежда. Също така прекарваме толкова много време навън лятото, поне аз лично. И макар аз се чувствам много добре винаги природата, а зимата просто се затваряме в къщите, навънка е мрачно, студено, не ни се излиза и това още повече ни потиска и ни кара да се чувстваме изтощени. Излизайте навън, дори зимата. Може да приемате витамин D, който също помага за липсата на слънце и компенсира за това. Ако желаете. И да, нещо друго, което също ще ви помогне, е душ. Просто влезте и се изкъпете. Това ще ви пречисти изцяло, енергийно и физически. Или пък във вана. Във вана може да си направите вана с сол. Солта пречиства много. Говоря за енергийното тяло. И да, просто отново си представяйте, че водата като се излива на вас, си представите как всичката негативна енергия пада от вас, както водата минава. И просто тръгва, влиза в сифона и се тръгва от вас. И това го правя всяка вечер. И се опитвам да понякога се къпя и 2 пъти на ден, защото просто се чувствам хубаво след баня. Всеки може да каже така, поне така мисля, много е приятно и релаксиращо. И ако сте по-смели и ви се иска да експериментирате, може един студен душ да си ударите също. Зимата е малко кофти, ама ще се чувствате също отново много хубаво.
Това е от мен. Надявам се да съм ви помогнала и да съм ви дала ценни съвети, които да ви повлияят положително, когато се чувствате потиснати, когато имате нужда да се защитите. И да, целувки и много любов. Муа!